Здравейте с новините по света и у нас. 2814 нови случая на заразени с коронавирус и 221 починали, отчита единият информационен портал днес. Направените PCR тестове в цялата страна са 6825, което означава, че 41,2% от тях са положителни. Най-много новозаразени са регистрирани в областите София, Пловдив, Бургас и Русе. Излекуваните през последните 24 часа са 1971. В болница остават близо 6800 пациенти, 457 от тях в тежко състояние. Междувременно от днес трябва да заработи системата, която позволява на личните лекари да издават електронни направления за безплатни PCR тестове на своите пациенти. По оптимизацията и работеха 30 фирми, но стартът и се забави. До сега GP-тата имаха право да издават само хартияни направления след снемане на анамнезата на пациента. От днес ще могат да го правят и електронно при наличие на поне два симптома за COVID-19. Отново заради пандемията с заповед на здравния министър от полунощ до 31 януари се удължава временната забрана за влизане на територията на България от определени страни. Списъкът с държавите, както и изключенията, са налични на страницата на Единния информационен портал. Трайните последствия от COVID-19 вече са научно доказани. Белодробни аномалии са регистрирани 3 месеца след преболедуване на инфекцията. В проучването, извършено от екип от университета в Оксфорд, са включени 10 пациенти, при които е използвана нова техника за наблюдение на белите дробове. Според експерти, възможността за откриване на дългосрочни последствия е от огромно значение за пациентите. А броят на заразените с COVID-19 в глобален мащаб вече е над 63 милиона души. В Испания ще бъде отворена първата пандемична болница. В Белгия отварят магазините като част от облекчаването на карантинните мерки. В Турция с вечерен час през седмицата и пълна карантина през почивните дни, властта се опитва да ограничи заразата. Климатичните цели, заложени в Парижкото споразумение, са постижими. Това са изводите на специализирана екоорганизация, която от години наблюдава програмите на различни държави за ограничаване на изхвърлянето на вредни газове в атмосферата. Причина за оптимизма са екоцелите, заложени в стратегията на Китай и обещанията, които дава екипът на избрания за президент на Съединените щати Джо Байден. До края на века покачването на температурата би могло да се ограничи до малко над 2 градуса по Целзий, вместо очакваните 3. Обезлесяването в амазонските дъждовни гори в Бразилия е най-мащабно от 2008 година насам. От август 2019 до юли 2020 са унищожени над 11 000 квадратни километра, а това е с 9,5% повече, отколкото за същия период преди година. Освен безпрецедентните пожари, учените смятат, че процесът се е засилил с идването на власт на президента Жаир Болсонаро. И докато ние сме в очакване на първия, но още сняг в Австралия е лято, при това много горещо. Температурите над 40 градуса са принудили тази коала да потърси спасение при пръскачка. Собственикът на двора, в който се разклажда мечето, казва, че живее в щата Куинсланд от 10 години, но за първи път има такъв посетител. Коалата пие вода и мокри козината си, леко смутена от присъствието на обектива. За разлика от Австралия, при нас е доста студено, но колко ще спадне живака в термометрите, сега ще ни каже Павлета Таразиска. Да, определено днес е мразовито утро, но пък и предстои затопляне. Разбира се, не такова, каквото видяхме преди малко в Австралия, но температурите ще се повишават, особено към края на седмицата в източната част от страната. Но до какви стойности ще достигнат температурите, вижте сега в прогнозата.